Здравейте, приятели! Благодаря за коментара и искам да използвам тази невероятна възможност, която ми е дадена, за да призова абсолютно всички, които се интересуват от нашите продукти и устройства, то да ме намерят във Facebook и ако нямат нищо против, да ме последват в групичката ми Нустела във Facebook. Защото в тази групичка ежедневно споделям информация и то не само за нашите продукти и устройства, но и като цяло за нашата кожа, за нашата рутина сутрин, вечер, защо се появяват широките пори, черните точки, акнето и така нататък и така нататък. И пак казвам, че LumiSpa вече 6-та година е на пазара и е водещо в класацията за най-добро устройство за използване в домашни условия. Това устройство няма аналог, но има по-нова модернизирана версия, която вече от една година е на пазара и след изчерпване на количествата на старото Lumi, то ще остане само новото. Но имайте в предвид, че новото LumiSpa, съответно и цената му е по-висока. Така че ако искате да се докоснете до вълшебството на LumiSpa,